Димана Желева от 7-я клас. Второ място Никол Давидова от 7-я клас. Трето място Симона Козоманова от 7-я клас. Четвърто място Симона Гюрова от 7-я клас. Пето място Велислава Ладева от 12-ти клас. Шесто място Михаила Никола от 8-ти клас. Седмо място Ния Симеонова от 7-я клас. Осмо място за Денис Ялозов, 12-ти клас. Девето място Анастасия Шевченко от 8-я клас. Десето място Ивона Драгнева от 11-ти клас. Откриха обновената библиотека в сградата на Хуманитарната гимназия във Варна. Ръководството на учебното заведение насърчава културата на четене у младите хора, създавайки приветливо пространство, в което всеки възпитаник посредством новите технологии да извлече това, което го интересува. Това бижу, бих го нарекал, се случва благодарение на националната програма на Министерството, свързана с подобряване на условията за обучение по хуманитарни науки, изкуство и спорт. Миналата година по това време някъде започнахме с кандидатстването на написването на проекта, кандидатствахме, бяхме одобрени и оттам нататък започна същинската работа. Намирането на изпълнителите, процедури, подготовката на помещението, тъй като в самия проект и финансирането, което получихме, са заложени само оборудването, като мебели, като секции, всичко останало от бюджета на училището. В библиотеката, освен да четат, младежите могат да вземат книги, да провеждат групови срещи и дейности. Чрез интернет имат достъп до световни библиотеки, а на място могат да играят дори шах. Патронът на училищната библиотека е Александър Ничев. Един от най-видните български изследователи на старогръцката литература, носител на Хердерова награда, допуснат благодарение на трудовете си, изследванията си и преводите на старогръцка литература до архивите на Ватиканската библиотека. Тук може да се види картата, с която той е достъпвал в библиотеката.
Миналата година учениците и учителите в училище издадахме една книга, която е посветена на патроните на училището. В тази книга има подробна статия за професор Ничев, за неговата дейност, за неговите трудове. Новостите, които предстоят в учебното заведение, са довършване на кабинета по технологии и предприемачество, текат финални дейности в кабинета по изобразително изкуство, а на лято предстои изграждането на големия STEM център и не на последно място се очакват процедурите за новата сграда.